В навечерието на професионалния празник на юристите в България всяка година се организира Ден на отворените врати в районен съд Враца. Това дава възможност на учениците да се запознаят отблизо с основите на юридическата материя и да научат повече за законите и правото. Гимназисти от средно училище Кузма Тричков се срещнаха с съдия Вероника Бозова, която изнесе лекция на тема Конституция, съдебна власт и право. Дълги години ползотворно много работиме нашето училище, училище Кузма Тричков, с магистратите, конкретно нали, с районния съд и конкретно с доктор госпожа Вероника Бозова. Когато бях класен ръководител на моите деца и те бяха петокласници, правихме един съдебен процес детско правосъдие, осъдихме Том и Джери и от тогава някак си започнахме да работим заедно, а традиционно за денят на юриста се събираме в тази сграда. Ние поздравяваме госпожа Бозова, тя винаги ни изненадва с интересни неща. Освен придобиването на нови знания и правна култура, тези срещи ориентират учениците и професионално. На всички нас ни е много интересно и с огромно удоволствие бихме се запознали с цялостната им работа. Наистина се очакваме да ни разкажат нещо интересно, да успеем да се докоснем до работата на тези хора, защото професията им наистина е отговорна и дано някой ден някой от нас се реализира в, или като съдия, или като адвокат. В знак на признателност в началото на срещата деветокласниците връчиха на съдия Вероника Бозова и специална почетна грамота за най-добър юрист.